да ви покажем тук BMW-цето, където трябваше да му качим двигателя. В момента това е колата, скачен мотор. Чех само да видим тази техника. Ето да ви покажа с две думи мотора на BMW-то, на Kitchen. Всичко е качено по него. Инсталацията прехвърлихме също. Че се наложи, чакай тук едно парцалче, измахнем. Измихме коша също, защото беше под всякаква критика. Масло, имаше абсолютно всичко. И с две думи, ето качено вече всичко сглобено. Остава последни штрихи да го запалиме, да го чуваме гласа, дали е читав, дали не е. Ако е рекал Господ, че го кара момчето, ако не е лоша работа. Ето. Това е за сега от нас. За момента предстои да чуете как работи.